Как ще бъде на руски аз разбирам? На руски ще бъде я понимаю. И нататък. Ты понимаешь, ти разбираш, он понимает, той разбира, она понимает, тя разбира, оно понимает, то разбира, мы понимаем, ние разбираме, вы понимаете, вие разбирате, они понимают, те разбират. Руснаците, когато им е ясно нещо, казват понятно. Това означава ясно. Има дума също ясно, ясна, но повече използват понятно. И съответно непонятно, неразбираемо или не е ясно. Както знаете, в български е останало само отрицателната форма. Непонятно, непонятно ми е, не ми е много понятно, нещо такова. Така че това трябва да го ползвате, да знаете, че руснаците казват така постоянно. Това е основната им форма на това наше ясно и неясно и разбираемо, неразбираемо. Понятно, непонятно. Мне не очень понятно. На мен не ми е много понятно. Или не ми е много ясно. Да, мне все понятно. Да, на мен всичко ми е понятно или всичко ми е ясно. И обичат да си казват така. Понял? Разбрали? И отговарят. Да, понял. Да, разбрах. Или съответно. Нет, не понял. Не разбрах.